Нека Бог да ни благослови. Наистина, моята дъщеря иска да мине водно кръщене, но искам първо да подчертая, че наистина те са променени чрез мене. Защото всеки един от вас знае преди какъв съм бил и просто моите деца все се молеха за мене Бог да ме промени. Но един ден, когато Бог ме посети, за да му служа, моите деца винаги се молеха за мене. И останалото ще дам думата на моята дъщеря. Аз повярвах в Бога, като бях в България при баба ми, Донка. И се отидох на молитва, на групички. Бях първа за Рождество Христово през момичета и момчета. И майка ми, баща ми бяха във Франция. Те не бяха много набожни. Баща ми беше, всички знаят какъв беше. И един ден, когато дойдох във Франция, много се молих за баща ми да го промени, да имаме църква. И благодаря на Господа, че промени баща ми и ни доведе до тука. Амин. Нека Бог да те благослови. Вярваш ли, че Исус Христос е Божий син? Вярвам. Вярваш ли, че Той умря на кръста заради тебе? Вярвам. Вярваш ли, че Той е възкръснал от мъртвите? Вярвам. Въз основа на твоята изповед и въз основа на твоето свидетелство и пред цялата църква, ние те кръщаваме в името на Отца, Сина и Святия Дух. Муктов, не е